Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedobear. Тази карта съм я играл преди милион години. Просто нямам идея колко дълго не се беше падала, но ето че най-накрая играем на нея. Проблемът е, че не знам къде е перото. Аха, ето го, той си играе Монополи. Браво бе! Който краде има. Уоу, що зиме? Който краде има, ама после има и за трешетките, нали знаеш? Ама ако си в България, обаче може да не се стига до там. Не знам защо това приятелче обаче не играе, просто следи. Педенце, нещо, имаш проблем, повредено си. Дайте да го оправим, трябва да взема един гайчен ключ и ще ходя аз да го ремонтирам. Приятел, не си прави така и бавки, защото, ау. Както си седи така, изведнъж може просто да си тръгне, ама като гледам, нашето педо иска да се циркосва и да ми провали играта. Ей, вземи се, стегни бе! Здрасти, педи! Ще чукнеш ли 5 точки? Хайде, 5 точки! Ако искаш и целувка, чакай, ама отдалеч, така. Хайде, твой ред е. Ма не ми скачай бе! Разбираш ли ме? Нещо не ми хареса как се доближаваш лека по лека. Ако включи спринта, нали знаете какво става? Ще изгния. В момента много рискувам като се доближавам до това чудо. Оо! А така, скачай в патрулката. Трябва да те водят в затвора за твърде много изнасилвания. Оу! Ами имам добра новина. Сега са две педота, което значи, че дори единят да се лигави, другият няма шанс. Или пък поне е шансът, че ще бъде изключително малък. Тъй сега, да видим. Дано оцелея този рунд. Оле, майко! Тъпата мечка се заклещи! Сериозно ли скочи там, бе? Знаете, че има място като това, където ако скочиш, няма излизане. И нашата тъпа мечка реши да скочи там. Ей, сладурче! Аба много си сладък тука. Какво? Искаш да ме прецакаш ли? Няма да ти се получи. Вижте, имам си затворена мечка. Ох, за малко щеше да ме изяде. Обаче дори през клетката. Ах, колко си злобна. О май гаш, който краде има ми даде 1000 точки. Лов за теб, мен. Аз си мислих, че нещо перо те пресака, но ти просто май не си искал да ме убиваш. Този пич ми даде още 780. What? Много, много лош за теб. Ами, аз докато блеех, другото педо обаче мина и ни прегази. След като вече имам цели 15 000 точки, смятам най-накрая да си изменя скинът и да си закупя ето това малко човече, понеже адски много ме радва. Главата му изглежда толкова злобна, обаче когато махнете детайлите, просто виждате едно малко сърчице и затова смятам да си го закупя и ще поиграйкаме малко с него, пък може с шалочето да си го сменям. Ето че започваме следващия рунд, този път обаче перотата не си поплюват и директно тръгват да ни убиват. Алелуя, не знам дали в момента е зад мен или не, аз обаче съм длъжен да бягам. Уау, ами ето че се споминах. Еми ето че започнахме и следващия рунд, понеже предният умряхме доста тъпичко, просто не гледах къде вървя, отглеждах се за другото педо, тъпък попаднах на второто и охо, имаме розово педо, това педо е джендър, уоу, ха-ха, добре, значи трябва да се пазим от него, понеже не знаем на какво е способно. Нямам идея къде са. Охо, ето го там едното. Я да се качим тук в лего къщичката. Мога ли да се кача на това? Трябва да скоча отгоре. Охо! Пич не ми го води на тук, моля ти се. Добре, мисля, че се отървахме от него. Мога да се кача по този път. Дайте да го направя. Само да се пазя от другото. О, не, то е само едно. Какво стана бе, явно някой е лефнал. Така като едно е доста по-спокойно, но и доста по-безинтересно. Така че, какво ще направим? О, тук има и кола за тебе. Розова кола. Супер. Виждате, той дори не се мъчи, те хората играят на прескочи кобила с него. Чакай брат,
Това, че те играят, не значи, че и аз трябва да играя. Я се разкара от мен. Бързо. Опа, хопа, опа, хопа. Няма да стигна обаче до там. Това беше малък проблем. Някой? Така, не иска ли да ми помогне? Плиз. О-оу, това беше фейл джъмп. Фейл джъмп и педото ме настига. Май се отказа. Минавам от тук. Ах, ти гадина мръсна малка! Я се разкарай от мен. Плиз. Моля ти се, стамината ми свършва, демит! Ужас! Опитвам се да си правя бабки с него. Ха-ха! Получи ми се! Чакайте обаче. Стига толкова се бавките, че накрая... Ето какво стана. Как можах да падна от тъпото легло? Ами хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!